Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Предимно слънчево ще бъде времето утре, но при вечер ще се заоблачи, ще превали и прегърми. Ще духа слаб вятър от север, временно след обяд от изток. Максимални температури 29, минимални 15 градуса. В неделя до обяд ще има променлива облачност, а след пладне отново ще започнат валежи с гръмотевици, които ще продължат до късно вечерта. Вятърът ще е слаб от север, максимални температури 26, минимални 17 градуса. В понеделник ще е предимно облачно с гръмотевични бури около и след обяд. Вятърът от север ще се усили. Максимални температури 26, минимални 16 градуса.